Господин Дойнов, чухме тази вечер на публичното обсъждане наистина едно разумно предложение да бъдат така заложени средства в бюджета, в план сметката и данъците за следващата година, според доходите, които получават съответно физическите и юридическите лица. Как ви звучи първо това предложение? Възможно ли наистина да се вземе в предвид и от местния орган Общинския съвет? Вижте, абсолютно резонно предложение, което при една добра политическа воля от принципала на общината, местния парламент, смятам, че нищо лошо няма според доходите да бъде определен размера на таксата за смет. Въпросът е, че тук на територията на нашата община има доста големи корпоративни фирми, клиенти като цяло и трябва да се разграничават. Не може на най-бедните хора, нали, да се слага такса, която да е непосилна. Така че обект на едно добро политическо решение, смятам. И все пак решението предстои да бъде взето в Общински съвет, предстоят комисии. Ще бъде ли разгледано сериозно? Ами аз съм вкарал докладната за наредбата за местните данъци, такси за смета и така нататък. Надявам се Общинския съвет така да я обследва добре и да вземе най-правилните решения за обществото на града. Няколко думи за докладната, която чухме. 20 000 лева са заложени в момента за почистване на нерегламентираните сметища. Сума, която е изключително недостатъчна, за да бъдат почистени всички сметища. Тогава възниква въпроса, колко средства са необходими, за да бъдат изчистени всички нерегламентирани сметища в общината? Ами вижте, наистина масата и мащабите на тези сметища е много голяма. Пак казвам, сметище, особено в западния край, това, което по продължението на ВМЗ, нерегламентирано сметище, което датира повече от 25-30 години. Никой управник до момента не е предприел абсолютно никакви мерки за неговото изчистване или поне някакви поетапни мерки за неговото предотвратяване. Така че тази сума е изключително непосилна нито за почистване на самото депо, нито за извозването му и за законовото му регламентирано депониране на регионалното депо за отпадъци в община Карлово. Така че аз се надявам на една добра актуализация на бюджета от страна на Общинския съвет, защото няма как без такава. И в края на краищата да започнем едни съвместни мерки, пак казвам, с менталитета на гражданите, да започнем от там. Съвместни действия с органите на реда, защото те също са компетентна страна по нормалното предотвратяване и изчистването на самото депо. И най-вече общината с прекусили и с възможности, които можем, да започнем да го чистим. И аз уверявам всички институции, че в много скоро време ще започна поетапни мерки за неговото премахване, но няма да се случи изведнъж. Пак казвам, средствата са непосилни и много по 20 ще трябват. Да не говорим, че за това, за да се изчисти напълно, ще трябват милиони. Така че оставям всичко на съвестта на нашите съграждани, защото в момента аз търпя всички упреци, всички санкции и то, пак казвам, не като кмет, търпя ги персонално, с което съответно срещам едни големи трудности в чисто финансов план и всякакъв план. Колко акта сте съставили до сега на нарушители, които сте заловили? Ами, най-пресният акт е от миналата седмица. Започнахме едно масивно дежурство по нерегламентираните сметища на органите, охранителните органи, с които имаме трудови правоотношения. И имаме констатации, наличие на хора, които си изхвърлят на нерегламентирано своите отпадъци. Но аз се надявам, всичко опира до менталитет, да спрем с това изхвърляне и актовете ще бъдат много. А сега колко са? Към настоящия момент мога да гарантирам за един, който беше в последните няколко 10 дни, а в минало време има и още актове, не мога да конкретизирам колко са като броя. Какъв е размера на глобата? Еми според местната наредба.
Каква е? Какъв е размер? Ми е различен. Различна може да бъде санкцията. И ми примерно от 100 до 500 лева. Има и по-големи суми, които, пак казвам, сега в конкретната наредба, която се разглежда от Общински съвет, може би се регламентират още по-големи суми, които да са в хиляди. За да може наистина мерките да са сериозни и когато се хване някой нарушител, така да бъде санкциониран, че да го заболе. Може ли да разкажете конкретно с господин Николов как беше заловен този нарушител? Нека да дадем думата на господин Николов. Отпадъци, които бяха изхвърлени на територията на Аниво, бях информиран от граждане на селото. Отидох, там намерих документи. Ставаше въпрос за фирма, която от Пловдив ремонтирала е апартамент в град Пловдив. Намерихме документи за купуване на строителни материали от фирмата. Естествено, намерихме и пък пълен късмет, намерихме документи за ремонта на апартамента. Това го намерихте в изхвърлени отпадъци? Да, с изхвърлените отпадъци. А къде бяха изхвърлени? Бяха изхвърлени източно от оградата на полигона на ВМЗ, почти буквално казвано на Зелена поляна. Оттам се свързах с хората от Пловдив, намерихме фирмата в Лович, с органите на МВР направихме тясна връзка и буквално казвам за 24 часа те дойдоха и почнаха да се прибират отпадъци обратно и си ги закараха на сметището в град Лович. Като обем, какво представляваха? Бяха около 150 чувала. Строителни отпадъци? Строителни отпадъци, всякакъв тип. Ако трябва да се наложи глоба на такива нарушители, тя в какъв размер трябва да бъде? Размерът, пак е, както каза господин Дойнов, е по наредба, която имаме, изключително малка за едно такова нарушение. Представете си 150 чувала, това ако трябваше общината да го изхвърли, какъв ресурс трябваше да ползва. И да обобщим, господин Дойнов, означава ли, казахте, засилват се мерките по контрол на нерегламентираните сметища, съвместно с служителите от охранителната фирма, да означава ли това, че ще има дежурства 24 часа? Да, те на практика са факт. На практика са факт. Разбира се, територията на общината е доста голяма. Трудно можем да обхванем всички нерегламентирани сметища едновременно, но аз считам, че тъй като през последните дни хванахме вече нарушител, считам, че ще хванем още нарушители. Затова се обръщам към всички съграждани, жителите на околните населени места, които са и от община Карлово, които преминавайки през Сопот, нали, извършват подобен тип деяния. Просто искам да ги призова да спрат, защото рано или късно някой ще бъде хванат. Нали, не е идеята тук да се играем на котка и мишка, да се хващаме, пък кой е виновен, пък кой не е виновен. Идеята е да заедно да сложим едно, да вземем едно кардинално решение и заедно да подпомогнем каузата Сопот, община Сопот да бъде по-чиста за живот и по-привлекателна за инвестиции. И за туризъм, разбира се. Благодаря ви. Добър ден на всички присъстващи. Традиционно, както е разпоредил кмета на общината Диан Дойнов, тази вечер сме се събрали по предварително своим проблем за общината. Така наречените нерегламентирани сметища, проблеми за справяне с тях, визия на управленското ръководство на общината, мнение и предложение на граждани. Както на всяко наше такова събиране, предлагаме да наведем регламент, който колко пъти иска думата, като въпроси, мнение и изказвания, да бъдат ограничени до 2 минути и се надяваме, че който има желание да се изкаже по този проблем, наистина по този проблем да бъде, за да не отклоняваме темата, защото тя е достатъчно сериозна. Предстоят традиция интересни допълнения от общинска сред, които кмета е изготвил и активирал. Така че толкова от мен по регламента. Господин Дойнов, заповядайте. Добър ден на всички от мене. Уважаеми съграждани, уважаеми представители на медиите, скъпи приятели. Днес провеждаме поредното обществено обсъждане, което засяга обществения живот на територията на община Сопот. И то е на тема нерегламентирани сметища на територията на община Сопот. Като цяло един изключително наболял проблем, и то не от вчера или от днес, проблем, който датира от десетки години на територията на нашата община, да ни кажа, че има сметища повече от
25 годишни, които са нерегламентирани и които през всичките тези години до момента по една или друга причина не е търсена форма за тяхното предотвратяване. Винаги в моето управление съм търсил широка форма на дебат, търсил съм мнението на гражданите на обществото, търсил съм мнението на опозицията, ако щете, но за съжаление на днешното обществено обсъждане аз се учудвам присъствието защо е толкова слабо. Особено по такива наболели проблеми, които не търпят отлагане. И всички ние трябва да намерим обща форма за разрешаването на тези проблеми. Нерегламентираните сметища на община Сопот не са никак малко. Всички знаете за най-голямото депо, което е в западната част на града, което е нерегламентирано и се очудвам на недобросъвестността на някои наши съграждани и на самия менталитет за това, че продължават да го замърсяват. Като цялостна визия за този проблем, за нерегламентираните сметища, аз смятам, че самия той може да бъде разглеждан в два аспекта. Един е чисто правно-организационен, а другия е чисто финансов. Първо да трябва да намерим правната форма съобразно всички закони спрямо изчистването на нерегламентираните сметища и след това очаквах днес от вас да кажете коя дейност да бъде пренебрегната в обществения живот на града, за да се заложат средства за цялостно изчистване. Тъй като всички вие знаете, че депонирането, което става официално на регламентираното депо за отпадъци, което се намира на територията на община Карлово, става също съответните такси. Извозването и депонирането. Така че тук говорим за едни сериозни суми и затова потърсих тази широка обществена дискусия днес, за да чуя вашето мнение, да кажете от кое перо, къде, как да стане, да се случи тази актуализация в бюджета за 2020 година, за да започнем масово изчистване на тези сметища. Така че толкова от мене, готов съм да отговарям на вашите въпроси. Днес съм с колегите от екипа в общинска администрация, юристът е тук, заместник кмета е тук, кмета на село Анево, господин Николов е тук, тъй като този въпрос засяга както град Сопот, така и село Анево. И наистина се надявам на една ползотворна дискусия, от която аз като кмет да чуя вашето мнение и съответно да намерим баланса в менеджмента на общината и мнението на гражданите, за да постигнем консенсус и, разбира се, най-нормално да постигнем добри резултати в тази област. Толкова от мен. Сега би желал да дам думата на господин Николов и той да изрази мнение и след това ще чуем вас. Добър ден и от мен. Познавам града от много години. За последните 30 години ние успяхме да превърнем града в едно наистина нерегламентирано сметище. Града не е нито на кмета, нито на заместник кмета, нито на общинска администрация. Града е на всички жители на Анево и на град Сопот също. Искам да ви кажа, че една община, която си поставя за цел приоритет да бъде туризма, няма как ние да водим туристи тук и на изхода на всеки един на всяка една точка от общината, която излизаме извън града, посока по едната площите и посока по лето, да се натъкнем на нерегламентираните сметища. Всичко това го правим ние, жителите на община Сопот, не е дошло нито някой от Казанлък, нито някой от Пердоп. Искам да призова жителите на
град Сопот, жителите на село Аниво да преустановим с нерегламентираното изхвърляне на всякакви видове отпадъци на територията на общината. Общината има хиляди варианти и способи как да се справи с всички отпадъци. Всяко едно нерегламентирано изхвърляне на отпадъци около града и около населеното място в Аниво коства на общината средства, които са доста големи. Постоянно си свидетели как по всякакви видови служби, които могат да контролират отпадъците, налагат санкции на общината. Призоваваме още един път да преустановим изхвърлянето по всякакви видови отпадъци на територията на общината и това ще бъде в наша полза. Благодаря ви. Благодаря аз, господин Никол. Някой за някакви въпроси, мнения, предложения? Докато възникнат, ако евентуално някой има въпроси, само ще използвам възможността да ви кажа, че преди малко се получи дневния ред за заседанието на Общинския съвет. Другата седмица, във вторник или в сряда, ще бъде дебатирана и така наречената план сметка за 2021 година, както е размера на местните данъци. Много патриотизъм, много воеводство има в много от нашите съграждани, но хубаво е, когато се говори за данъци, за такса битови отпадъци и така нататък, хората да разберат за какво става въпрос, защото не е морално хора, които им се е плащало 12 години преди господин Дойнов да дойде на власт да управлява града, да вменяват, че едва ли не е едикоси. Докато възникнат въпроси, ако разбира се, има, аз само ще кажа, че в момента разходите, които са заделени за тази дейност, са 20 000 лева, които са за справяне с всичките нерегламентирани сметища по така действаща план сметка. Сами може да се представите, ако се извърши този разход, в него има и около 3000 лева ДДС, какво би направила община Сопот за тези огромни количества отпадъци, които са натрупани, както и господин Дойнов каза назад във времето. В новата план сметка, която сме предложили на публично обсъждане и се постарахме да бъде на публично обсъждане, сме заложили 170 000 лева. Сега искам още нещо добре да използваме пред медиите да го обясним. Колко са разходите за един тон буклук или отпадък, така да го наречем, на депото в община Карло или във всичките законови форми. Значи общината плаща по член 60 и по член 64, това са държавни разходи, които от нова година ще бъдат 83 лева и 20 сотинки, в момента 70 лева и 20 сотинки за един тон отпадък. В същото време, съобразно сключения договор, който е от миналата година с община Карло, цифрите са 26 лева и 28 стотинки и 25 лева и 8 стотинки за депониране и за сортиране на този отпадък или се речи, това прави 51 лев и 36 стотинки. Искам дълбоко да обясня на нашите съграждани. Много честа тема беше с контейнерите, тези, които са тип Бургас, за така наречените строителни отпадъци. Тази услуга е по съвсем друга наредба, която също доста е изоставана в финансово план и така нататък. Таксата, която гражданите заплащат на община Сопот е 48 лева. Средно този контейнер, когато някой го наеми да изхвърля строителни отпадъци или друг тип отпадъци, е между 5 и 8 тона средно според кантарните бележки, които идват на община Сопот. Или само за таксите общината дава, т.е. съгражданите на Сопот дават 800 лева, а конкретният заявител плаща 48 лева, защото има едно погрешно сващане. Аз плащам, казвам 48 лева и вика въпросът ми е решен. Така че дълбоко искам да го обясня това от финансова гледна точка, че изхвърлянето на един такъв контейнер с определен вид отпадък и ако се заплатят разходите за нафта, заплати, които се калкулират, излиза не по-малко от 1000 лева. Така че темата отпадък, както и кмета каза, въобще няма и това правата. И ние сме търсили компромиса и предишни общински съвети, тази такса, ако че е 48 лева, макар че пък имаше и друг проблем, който възникна с фирмата оператор с община Карло, нашите съграждани предпочитат да изхвърлят и предпочитат в същото време да критикуват. Къде са основните критики?
на доста наши будни съграждани. Наскоро чути за един човек, който се е самоповил за някакъв граждански комитет. Аз граждански комитети тук ги разбирам да дойдат да се изкажат професионално, а не който е ползвал убоги 12 години за печели дори и чисти финансови сметки, но мога и там да се изкласка въпрос, но това е друга тема. Основният проблем, който нашите съграждани казват, дори бившият директор на така наречената общинска дейност чистота, който излезе с огромни финансови последствия за общината, да не споменаваме тук, казват, правете актове. Искам дебело да подчертая, че за 12 години в община Сопот по управлението на господин Личев, който загроби този град и още 30 години инфраструктурата ще бъде проблема, не е написан нито един акт. Тук е юриста в момента, той знае колко акта сме написали, колко хора са дадени на части съдебни изпълнители и ще продължаваме. Но, както и кмета каза, ако ние не сме, както и господин Николов кмета Малинов също го каза, ако ние не сме общество, което не искаме този проблем да се случи, бъдете сигурни, че общината няма как да бъде мърсивен орган и да пишем ежедневно актове и така нататък. Това опира до възпитанието на хората, до тяхното възприятие, до самото обществено настройка. Така че, когато тази тема е критикуваме, аз се надявах, че някакъв представител на политическа партия се беше загрижил за един двор, да му дам обяснение, че ние освен, че сме написали актове, там вече има изпълнително действие срещу обитателите на тази къща. Но тогава бяха предизборни, наближаваха местните избори, местният феодал се мъчеше да се върне на власт, не успя. Този политик в момента го няма тук, както и това е друга тема. Така че в хода и на докладните, които господин кмета е вкарал в общинския съвет, другата седмица ще се гледа, е много интересно да се подчертае, много от членовете на общинския съвет опитват да говорят от името на гражданите, в което няма нищо лошо, те така не им са избрани от името на тези граждани. Най-накрая да ги видим тези граждани с кои позиции си. Защото популизма включва едно такова бръщолевене, но в крайна сметка резултатите са такива. Менталитета и на местния търговец, и на местните еснафи, така ако може да се каже, е, че щом е общинско, то е чуждо и трябва да ви кажа, че най-големите замърсители идват от юридическите лица, от така наречените стопански субекти, които често забравят нашата данъчна аудитория, техните имоти и там водят добри битки. Някои от тях се обиждат, водят дела срещу общината, лично и срещу мен има обидени двама-трима големи мъжки бизнесмени, но това е друга тема. Но идеята тук е, че това нещо струва пари. И трябва, както ни, всеки един от нас, примерно в моя вход, таксата е 20 лева на месец за чистачка и за така нататък, трябва най-накрая да го помогнем, че това нещо струва пари. Защото много е интересно Иван Князов, даже с името го наричам, колко му е бил морал е друг въпрос, който е съпруг на бившата главна строителка, да бъде на тази фирма, която е чистила Сопот, с нея се още върват правни процедури, да бъде тук и да ръси морал и да споменава едни суми във въздуха. Аз хората ги наричам с имена и беше хубаво и те да дадат тези големи родолюбци и мираклии за власт, за да се облагодетелстват единствено на не повече. Но когато цифрите говорят, нещата са така. Та идеята е на тези обществени обсъждания, които господин Дълнев ми е споредил да участваме и да даваме информации, той го затвърдява и във втория му мандат на срещи с гражданите и така нататък, ние сме в диалог в обществото. Но това, което 6-7 човека с безкрупулната си наглост и арогантност и как по-точно мога да го изобраза, се опитват да формират някакво обществено мнение, че те са някакви общественици, напротив, тези хора са нанесли неописуеми вреди на града и това сопотенци го разбраха добре и на последните местни избори го доказаха и за напред ще го докажат. Но идеята от и това обсъждане е ясно да заявим, че тази дейност струва пари. Откъде ще дойдат парите, както каза и господин кмета, е също важно да се подчертае и да направим една десекция на конкретните разходи. Очаквам ги да представим на комисиите в общинския съвет всичките наголици, които са така наречените моралисти. Така че толкова бях. Някой, ако има някакви въпроси? Да благодарим на всички. Госпожа Шновска, заповядайте. Само за протокола, поне ще се води протокол.
съм и бивш общински съветник и председател точно на комисията, която отговаряше за сметосъбирането на този град в най-първия мандат на господин Личев. Наредбата, която я приехме тогава за таксите, за контейнерите, които се наемат от гражданите, трябва да се актуализира като цени, защото ако това е остаряла цена, тя вече няма как да отговаря на действителния разход, което означава, че общината дотира всеки един гражданин наел такъв контейнер за строителни отпадъци, най-често се наемат или за почистване на дворове, мазета, тавани и така нататък. Другото, което искам да кажа, е гражданите да имат в предвид, че това, което плащат в данъчна служба, се състои от две компоненти. Такса, смет и данък, сгради. Двете компоненти се приемат отделно от Общинския съвет по предложение на кмета на общината. А ако такса, смет е била една през предходните години и мандати дори назад, виждаме, че абсолютно всичко се повишава. Цената на труда на тези работници, поддръжката на машините, горива, застраховки и така нататък. Включително, както господин Новаков каза, се повишава и таксата смет на депо Карлово. Така че, колкото и да им е тъжно на гражданите, това също трябва да се актуализира. И моето мнение е, господин кмете, като внасяте за разглеждане в Общински съвет таксата, наредбата за такса смет, тогава актуализирайте и внесете това, което реално е. Не може общината да дотира абсолютно всички, защото такса смет може да се изразходва само и единствено за почистване на битовите отпадъци всеки ден, които се изхвърлят на нерегламентираните депа и единствено се включва в нея снегопочистване и поддържане, зимно поддържане на пътища. Тя не може да се изхарчи за нищо друго, но ако тя е недостатъчна, се дотира с местни данъци, което значи, че остават все по-малко пари за абсолютни други дейности на общината. Да, дотират се всички на 100%, тъй като и аз съм човек и другите са живеещи в този град, плащаме в тази община. Но не е редно ние сами да си режем клона, на който седим, след което да искаме от някого нещо в повече и да изявяваме претенции, особено когато има несъвестни граждани, които изхвърлят където им попадне, когато им попадне, най-вече в нощните часове, за да не могат да бъдат проследени и глобени. Това трябва по някакъв начин да се спре, но моето единствено мнение е да си завишите такса смет точно толкова, колкото е актуално за момент. Благодаря. Аз ви благодаря, госпожо Шльомска, за така изразеното компетентно мнение от ваша страна. Вие добре сте запозната с проблемите относно нерегламентираните сметища, с разценките за депонирането на битов отпадък, на строителен отпадък и така нататък. Значи към настоящия момент съм входирал новата наредба с конкретните предложения за актуализация, която надявам се в рамките на седмица-две да бъде включена в дневния ред на комисиите от Общинския съвет и тя да бъде разгледана. Да бъде разгледана, да бъде така актуализирана в наистина един добър съвременен вариант, който да бъде икономически изгоден за община Сопот и разбира се икономически изгоден и за потребителите, т.е. жителите на общината. Със сигурност мога да ви кажа, че извозването на конкретен строителен отпадък, който община Сопот извършва като услуга, възобнови като услуга от има-няма една седмица, спокойно мога да кажа, че това е една социална дейност от община Сопот. Много добре знаете, че таксата за един контейнер от тип гондола, който изцяло е създаден за строителни отпадъци, неговото депониране надхвърля 100 лева.
Съответният гражданин плаща само 50 за него в общинска администрация. Което искам добре нашите съграждани да разберат, че това си е чисто социална дейност, която подпомага съгражданите, за да именно да ги стимулираме да си поръчват контейнери, да не изхвърлят по нерегламентираните сметища и така нататък. За съжаление, тенденцията показва, че явно обществото може би още не е дорасло до нивото, което трябва да наистина да бъдем едни цивилизовани европейски граждани. Наистина граждани, които да си гордеем, че живеем в един по-чист град, живеем в по-чисти населени места и че нашите деца ще израснат наистина в една нормална социално-економическа и благоприятна среда за живот. Надявам се хората това да го разберат. За всички наши съграждани мога да кажа, че към настоящия момент така съм взел строги мерки относно изхвърлянето на нерегламентираните сметища на битов или строителен отпадък. Сериозно ви казвам, няма да простя на никой и тук разпореждам и на заместник-кмета, и на юристите да се вземат 100% мерки по залавянето на нарушителя. Няма да направя компромис с никой съграждане. Това искам да бъде ясно. Виждам, че с добро не става, с нормални човешки разговори не става. Ще приложа всички форми, които са необходими, за да го спрем това нещо. Това е недопустимо. Аз съм възмутен като градоначалник. Не може аз да поемам персонална отговорност и да ми се пишат актове на мен персонално като човек, не като кмет, като човек, за това, че някой добросъвестен граждан отива и изхвърля. Така че, нека всеки да си направи равносметката за себе си, да си извлечи поуки. Благодаря ви още веднъж за предложенията. Те са резонни и ви призовавам да присъствате на комисиите, когато ще се разглежда тази наредба и съответно на самата сесия, когато се приема. За мен е учудващо, пак повтарям, защо при такива сериозни обществени въпроси просто присъствеността е много малка и почти я няма. Това е недоумяващо. Но така са решили гражданите, така са чели за нормално. Аз съм излезнал пред вас. Поискал съм вашето мнение, вашата дума. Надявам се да не бъде късно за някой, когато бъдат глобени. И то сериозно. Вие искахте, ако обичате, само за протокола да се представите. Само ако може за протокола имената, защото го оформим. Да, казвам се ми старачка, от баня съм. Ми малко неудобно, че намесвам вашите неща, но тук не са децата. При тях живеят по-дълго време. И на 24 юни имам три снимки от язовира, който е тази посока. Значи ви казахте контейнерите, но те намират време и място и хвърлят до язовира. Водата вълна, имат кухли и автомобилни части. Така че само това исках да кажа, че навсякъде се изхвърлят кухли. Госпожо, конкретният ви въпрос става въпрос за едно и също, това, което дискутираме. Пак казвам, нерегламентираните сметища на територията на общината сме ги идентифицирали. В момента обследваме по-малките сметища точно като това, което вие ми давате като пример. Знаеме за него. Обследваме отпадъка и след направен анализ в съвсем скоро време започваме цялостна инициатива на община Сопот по тяхното почистване. Но аз пак казвам, проблема на общината е, че ние имаме страшно огромно желание това нещо да го изчистим. Но не може някой да цапа, аз да вървя след него постоянно да чистим. Нали разбирате? Дългогодишен проблем, пак казвам, всички ръководители, включително и аз, имаме вина, ако мога така да се израза, за състоянието на тези сметища. Но не мога да приема вината аз, като човек, че някой друг цапа, аз трябва да върна да му изчиста боклуците. Това е недопустимо. Нали? Тая кауза, тя е обща кауза. Всички трябва да имаме менталитет, трябва да имаме разбирането, че
трябва да си платим за съответно депониране на бакука, без значение какъв вид е той. В случая това, което ми показвате като снимка, е сметище от смесен характер. Нали? Така че ще бъде почистено и то. Ще дойде и неговия момент, но трябва да започнем от... Ами, това е въпрос на самосъзнание. Значи те минават, те скоро, тук и кмета Нарева може да ви каже, по една касова бележка хванахме кои са нарушителите. Минаха, идват от Смолян и сипват си бакука на Анево в обработваемите площи, земеделските масиви и си заминават за Ловеч. Е така, пътем минавайки, кмета ще ви каже как ги хванахме. По касовата бележка, където си похвалили там от хранителен магазин продукти. Така че сложна е темата, аз не мога да ставам следовател. Има си други компетентни институции, органи, които би трябвало да идентифицират и да установяват кои са нарушителите. Алармирал съм многократно и РПУ Карлово, и местния участък. Нали? Отговорността е обща. Изключително обща отговорност на всички. На гражданите, на общината и на органите на МВР. Така че, когато сме заедно, когато се стремим към една обща цел, нещата се случат. Ако ще мишкуват някои, ще се крият, ще ходят да изхвърлят нощно време, няма да стане. Глобите ще са без просто много строги и ще съжаляват. Сигурен съм, че когато губим някой, втори път няма да посегнем да изхвърлят. Друг някой и някакви въпроси, ние предложения. Лилио Генки, заповедай, само ако може да се представиш за протокол. Ганка Славчева, град Сопот. На микрофона, Лилио Генки. Къде да мине? Ето на микрофона. Аз съм Ганка Славчева от град Сопот. Не, тъй като чух, че закъснях с извинение, защото си имах семейен ангажимент, но чух последните думи, че се говори за чистота. Имам следното предложение. И ще ви дам пример защо давам това предложение. Защото, откакто запомна, единственият кмет, който е бил в нашия град, беше Иван... Кой беше вече? Иван Нечев. Който човек години наред, той колко 20 години беше? Някъде оттам беше кмет на нашия град. Той лятно време задължително измиваше всеки месец града с цистерни. Миеше града за чистота, за паразити, за бълхи, за насекоми, за комари, пщети. Пръскаше, боровата я поддържаше за гасеници, почистваше терените, тъй като това беше паркът на града. Паркът, който всички граждани, млади, стари, деца се извеждаха, децата на разходка в боровата. Приятно е да се разходиш. И ние и сега ходим, но сме разочаровани. След тази сеч, която видяхме, в боровата нищо не е пикнато. Събрани са там купчините и уж пласиките са направени да не се получи пожар. Съгласете се, че ако някой недобросъвестен мини и хвърли спасъци върху тая купчина от суха маса, която е оставена без да е почистена, какво ще стане? Цялата гора ще пламни. И ние за какво? За какво гледаме и си мълчим? Трябва да се мобилизира гражданската общност на Сопот. Пред 9 септември да направим един трудов ден, съботен, за да почистим улиците, тротуарите, ако трябва и площадите. И всички места, които са натрупани с буклуци. Говорите, че в края на Анево имало сметища, които минавали туристи и се хвърляли буклука. Знаете ли в Дълбоки дол, знаете ли къде е мезета? Дълбоки дол,
Има такива сметища и купища от всякакви пластмасови такива, как се казва, бидони, смачкани, сечени дървета, бутнати и изоставени. Просто е невъзможно. Там ходихме да съберем покрива, защото сега не можем да отидем там, тъй като има заграждение около лифта и по реката, не знам, няма разоран, няма покрива. Така че тези неща трябва гражданската общност да е по-наблюдателна, ако трябва да си назначите един наблюдаващ по местности, и да дойде да каже, видях, ето кои си направиха това и това. Просто трябва самосъзнанието на граждани да бъде по-високо. Както аз ще излезе да се помета тротуара сутрин или когато видя, че трябва да го измета, така и другите. Тя младата младеж, която живее в сарая, в тия блокови, децата им са безпризорни по цял ден, обикалят кварталите. Елате вижте нашия квартал, нашата улица. Събират се, късат шумолели, хвърлят закуски, нейлони, буклуци, кути. Кой трябва да... Аз им правя забрежка, обаче те ми са... Възпитанието е различно, времето, в което аз съм порасна. Съжалявам, че ги отикчавам. Няма да бъда повече многословна. По въпроса за хигиената и чистотата. Предложението пред 9 септември да направим един градски трудов ден за почистване на града заради 9 септември и заради 15 септември, първият учебен ден. Много моля, направете си сметка как ще го направим. Аз съм едната, която без да ме поканите ще излезе, ще си направя почистването около моите имоти, така че не е нужно повече. Но данъците ме интересуват. Значи разбрах, че на Общинския съвет е отхвърлен въпроса за увеличението на данъците и справо, защото аз също казах на поредното събрание тук, че не съм съгласна, тъй като аз получавам 250 лева пенсия след трудов стаж в завода 38 години. А кажете ми, по времето на... Жилю Генке, да. Извинявай, че ще прекъсна. Само ще те помоля темата чистота. За данъците, ако фанем до 11, няма да... Няма да говоря. Аз само си казвам мнението. Да не месим за една сенсия. Дума. Една дума. Да. Ако може, ама наистина по това, защото ще стане 11. Една дума. Да. Предлагам данъците да се определят за гражданството, за пенсионерите, така? За фирмите прогресивно. Какво значи това? Какво значи? Какво значи? Аз получавам 250 лева, така? Ще плащам 2 лева и 50 стотинки. Някой получава 20 000 лева доход месечен, получава 2000 лева данък месечен. Значи предлагаш да бъде спрямо кой който получава. А, така. Добре, ще го запиша. Много разумно предложение. Ама разбира се, това е прогресивният данък, всички икономисти го знаят. Да. Аз трябва да ми обикновено тия, които имат пари, не обичат да дадат, но няма нищо цяло. Така, но аз имам за тази, за тази година предвиден данък смет. Колко? 390 лева за три обекта. За три обекта? За празния, празния парцел, да. Апартаментите. Беден човек няма по три обекта. Бедни ти хора, аз съм ги наследила от баща ми. Да, но те ти носат някакви доходи. Така. Когато съм била млада, не съм била богата, тук ли ти сме си ги правили с чичко? Но сега си богата. Не съм с 250 лева, богата съм. Дано да съм здрава, това за мен е богатство. Ей, пре, благодаря ти, Лена Генка. И всички вие да сте здрави. Да, благодаря ти. И аз благодаря за вниманието, извинете, че съм ви оттекчила. Нищо, молеца, нищо няма, много разумно. Друг някой някакви въпроси? Друг някой някакви въпроси? Ами добре.
преди само да закрием нашата среща, защото разбирам, точно е тук е разликата, която се опитва господин Дойнов и ще се върна на госпожа Шломска на предложението и това, което споделили Ганка, че наистина трябва да има някаква равнопоставеност, но ще се върна и към това, което и госпожа Шломска каза. Наистина план сметката Лино Ганки е, тя генерира някакви разходи, които имат някакъв минимум. За следващата година ние сме предложили на Общинския съвет 1 200 000, от които 160 хиляди, мисля, че до финансиране. Искам добре да знаете, че минимум от действие изискват тези суми. А оттам нататък е разумно твоето предложение, но ние в план сметката, която сме предложили на господин кмета и той е вкарал като докладна, сме определили една методика, но хубаво, че правиш това предложение, другата на трети мисля, че ще бъдат комисиите. Не е лошо и това да се разгледа и там вече да се види как да се изработи този механизъм. Аз съм също за, защото на територията на община Сопот общо взето има доста добри, богати търговски дружества и тук е милосърдието на Общинския съвет, които, нали, трябва да подходят разумно и да определят точно тези богати хора, наистина да дадат малко повече пари, така както подобава. Дружества казвам и хора, нали, за тези богатите и ние сме зад тази идея и сме предложили така, което да бъде законосъобразно. Благодаря на всички, които присъстваха на днешната среща. Пожелавам ви приятна вечер. Както е разпоредил господин кмета, ние за бъдеще ще продължаваме в диалога с хората, ще чуваме всяко едно мнение, за да може той да определя неговите решения, а ние като и ние негови изпълнители да ги изпълняваме. Още веднъж ви благодаря на всички.